Здравейте отново, това са моите вкусни и полезни кюфтенца от киноа по средиземноморски. В гевгир сипвам 200 грама киноа или около една чайна чаша. Измивам много добре под течаща вода. Прехвърлям в тенджера, сипвам 2 чайни чаши вода и малко сол. Варя на средно силен огън с 10-15 минути или до готовност. Прехвърлям отново в гевгира и оставам да се отседи и охлади. През това време подготвям останалите продукти. Взимам 100 грама маслини без костилка и ги режа на шайби. Няколко сушени домата, които режа на ситно. Половин шепа босилек. Отново нарязано на ситно. И настъргвам 200 грама кашкавал или моцарела. В подходящ съд прехвърлям вече отседената и охладена киноа, слагам кашкавала, маслините, босилика, сушените домати, чупвам и 2 яйца. Добавям 6 супени лъжици галета. При нужда може да добавите още, ако не е достатъчно гъста сместа. Разбърквам добре. Сместа трябва да наподобява консистенцията на кайма. Добавям половин супена лъжица чесън на гранули, сол и черен пипер. Може да добавите чили, което въобще не е задължително, и отново размесваме добре. Оформям кюфтенцата и ги поставям в тава застлана с хартия за печене. Големината зависи изцяло от вас. Ако ги приготвям за вечера, ги правя по-големи, а ако е за предястие, по-мънички. Преди да сложа кюфтенцата във фурната, ги намазвам с зехтин. Аз използвам този от сушените домати, защото е много ароматен. Пека ги в предварително загрята фурна на 200 градуса за около 20 минути. Аз ги сервирах с панак, чери домати и млечен сос. А вие с какво бихте ги поднесли?